Здравейте! В това видео реших да ви покажа моите криптовалути. Преди това ще ви кажа, че използвам приложението Revolut като електронен портфел, тъй като най-много мои приятели го използват и според тяхните мнения е надежно, затова реших и аз да ползвам него, тъй като е проверено. Другото, което искам да кажа е, че аз от много скоро се занимавам с криптовалути. Така да се каже, съм пълен аматьор от около 2 седмици. Така че моят опит е точно нулев. Затова пък мисля да правя видеа от време на време и да виждаме как се развивам. Сега ще видите резултатите, които съм получил. Ето ги, криптовалута. Та днес всичко ми е на червено, всичко е надолу. Днес е първият ден, откакто съм си купил тези криптовалути и всичко е надолу. Както виждате, имам Ethereum, Stellar, Dogecoin, Omega Network, Omega Network, Bitcoin и това е Анакъра. Не знам какво бяха ми останали 36 стотинки и реших да си купя нещо ефтино и така да имам. Като цяло до миналия ден, дори до вчера, бях на лека печалба, бях стигнал до 92 лева, 93 почти. Това, което аз съм вложил до сега е 86 лева и 36 стотинки. Стотинките просто ги имаше в сметката ми, реших да си пратя тях. Да ви кажа честно, по никакъв начин не съжалявам и не се ядосвам, че в момента нещата са надолу, тъй като има две причини за това. Едната е, че аз съм решил да инвестирам дългосрочно, така че нямам намерение да продавам днес или утре. Сигурен съм, че в бъдеще пак ще се покачат процентите нагоре. А другата причина е, тези пари, които вкарвам тук в криптовалути, аз съм минал от тях, т.е. от многото клипове, които съм гледал до сега, хора, които се занимават с такива неща, тяхният съвет е бил парите, които влагате, да не са от значение за вас, да са ви някакви важни или нещо. Това са просто пари, които съм решил, че ще вложа тук и ако ги изгубя, няма проблем. Все едно съм си купил да търкам билетчета от лотарията и не съм спечелил нищо. Или пък хората, които си пускат всеки месец тото или всяка седмица, знаят, че шанса да спечелят е минимален, но въпреки това пускат и не ги яд за парите. Та и аз така, даже мисля, че тук шансът е доста по-голям да спечеля нещо, отколкото да загубя. Но и да загубя, както ви казах, няма проблем. Аз слагам тук доста така дребни суми. Мисля по 20-30 лева на месец да инвестирам. Другото, което мисля, е да инвестирам в доста различни криптовалути, за да може да видя как вървят. Защото така трудно се разбира, те се вървят нагоре-надолу, но тук процентите са спрямо сумата, от която съм ги купил. Ето, например, биткоина 9,72%. Аз дадох 2 лева за биткоин. Просто е така, да имам нещо от биткоин, да видя как върви. А иначе той за днес е паднал 5,78. Аз когато го купих, беше на, мисля, че 110-111 лева, нещо такова. А сега, да, аз съм го купил на 110 лева, а сега е 103 лева. Това може би е и главният фактор, не може би, със сигурност това е главният фактор да паднат всички останали криптовалути. Както виждате, всичко е на червено, сега ще ви покажа. Ужас. Като цяло, май сега е момента да се купува. А тук има едно нагоре с 4,90%. Така или иначе,
Не знам, аз не мога да преценя кога е момента, но със сигурност не оцелих добър момент, защото аз ги започнах да купувам, когато се покачваха и то доста нагоре. А ето виждате, че сега, но то не е никаква гаранция и сега да ги взема и те да паднат още, така че няма проблем. Е това Omega Network, 17 лева, аз го купих на 27 лева. Добре, че взех мъничко. Стелъра също е паднал брутално много, аз последния път го взех на 69. Той сега е 59 стотинки. Просто всичко е надолу много. Почти всичко, както виждате, е 10%, 7%, има 14%. Не знам какво случва, днеска даже беше още по-зле работата. Както и да е, ще ви държа в течение, мисля да правя от време на време такива видеа, за да виждате който се интересува какво се случва с криптовалутите и как вървят нагоре или надолу. Етериума, наистина ли? 73. Аз го взех на, не знам, 78 явно. Както и да е, ще видим как ще се развиват нещата по-нататък. Мисля да си купувам още доста пъти, така че ще правя видеа, за да може да получите вие полезна информация от моя опит, който ще изгради от моите видеа. Ако това видео ви е харесало, може да дадете по едно палче нагоре и да се абонирате за каналът ми, за да гледате и бъдещи такива видеа. Чао!